Здравей от мен, Павле. Честита баба Марта на теб. Още веднъж на всички зрители. И за да не объркаме някое име, както се е случило, разбира се, в кръга на шигата, Илиян Илиев, старши треньора на варненци, е при нас. Господин Илиев, за начало, честита баба Марта от нашия екип с подарък една мартиничка. Пожелания за здраве, късмет и много успехи на футболния терен и, разбира се, в личен план. Поздравления още веднъж за победата. Колко труден бе този мач срещу Ботевраца? Видях, че е много труден. Аз го казах и след предния ни мач с ССК, че те мачове са ни най-трудни и в това първенство у дома. Не, че другите са били лесни, но някакси просто такива и с Пирин, значи с Сетър. Но важното е, че взехме трите точки от този матч. Видяхте, че Ботевраца първо смениха схемата, второ влезнаха им трима от чужденците, които, нали, не участваха в предните матчове. Или един участва малко в последния матч с Пирин и коренно се промени. Могат да държат топката, те си имат, нали. Видяхте, че Ботевраца излезе с 8 чужденци срещу нас, което, нали, да си чужденец, да дойдеш в чужбина, значи притежаваш някакви качества. Ние, както по старо обичай, вкарахме малко повече напрежение, отколкото е нужно, тъй като тези три точки, всички, които, нали, са покрай нас, а и не само, ги смятат за сигурни, а ние не сме отбор, който примерно може да реши матча за едно полувреме и после да го доиграем. Но стана по трудния начин, но се радвам и поздравявам футболисти, че, нали, както се каза, накрая трябваше да се борим, да се сбием в кавички, както се казва, и го направихме и взехме точките. Вкарахте гол в добър момент, в края на полувремето, след това падна и второ попадение. Имаше ли отпускане? Видяхте ли във вашите футболисти да е имало такъв момент, както може да се върнем в срещата с Крумовград, например? Не, нямаше отпускане. Просто Ботевраца малко почнаха по-агресивно да играят или, както се каза, вече загубиха мача и тръгнаха да рискуваха, вкараха повече хора в атака. Ние, след като не можахме да задържим топката, да използваме тези пространства, които те оставяха, естествено, че се възползваха от една наша грешка, отбелязаха и стана това, нали, накрая малко имаше така напрежение, но, както казвам, важни са трите точки и почиваме и се готвим за матча с Берое. Още един матч, още едни три точки в актива на Черно море. Хората вече мечтаят. Няма как и вие да не си говорите. Илиян преди малко спомена. Има го това усещане на съблекалнията? Има ли го вече менталитета на победител в отбора на Черно море, който да е менталитет на отбор, който е на първото място? Вижте, ние първо в последните години играем почти еднакво добре, като резултати, говоря, и като гости, и като домакини. Затова ние това менталитета, че, нали, като направиш дори равен и като гост, някой път, не говоря с водещите отбори, и не си победил като гост, се чувстваш, едно си загубил. Това е някакъв, изградили сме някакъв менталитет, но в такива матчове, нали, се получава, че в някои моменти това, нали, според психиката на футболистите, че в тези мачове трябва да се осъзнаеш, нали, че точките са важни да го изиграеш, както примерно с водещи отбори. И тук е малко, нали, в такива мачове вкараме това напрежение, което беше с напредване на първенството, ще имаме проблеми. Така че трябва да посрещаме мачовете като следващия мач. Както се казва, ние пак сме в тройката. Казах на футболистите, че тези мачове са като награда и трябва да изиграем с удоволствие, да нямаме нетърпение да излезем да изиграем матча, а не така да се всковаваме при 2-3 опасни атаки на противника. Се надявам, нали, с времето това да го изчистим. Споменахте следващия матч, той е с Берое, с доста нови футболисти, доста непознат състав. Това до каква степен може да бъде проблем за вашето? Ами тук у дома не беше проблем. Беше непознаваме, нали, повече от хората, гледахме ги. Тия кръгуши гледаме и с ЦСКА имат хора, които са наказани с нашите игра, така че поредният труден матч, се надявам да сме малко по-спокойни, тъй като ние, когато ни контролираме топката, не сме отбор, който може да се защитава много добре. И така че трябва да се върнем контрол на топката, това, което беше като завършвахме първенството. Благодаря. Пожелавам успех.